Здравейте хора, съм запомнил. Днес ще реда кола от хартийни чаши. Аз вече съм си наредил горе-долу 9 чаши. Да бъдат 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това чаша това. Чакай, чета. Тях е друг хартийни чаши. И сега започваме отгоре с средните. Малко по-големи, по-малки чаши. Опа! Време. Време. Почвам да строя. Ще отнеме време малко. Няма повече такива чаши, обаче ще поставя една, друга. Пак ще стане. Обаче с малки чашки започвам сега да ядем. Оп. Подай. Така. Мога? Да. Малките чашки започнах вече да реда. Само се надявам да не се разпадне, защото ще остава на... Така. Вижда се това край. Още малко остане. Само дано да не падне. Хора, последна чашка. 3, 2, 1. Yes! От 9. 9. Оп. Мешка. Сега ще я ритна. И ще я прискоча. Уи! Падна. Ами, чао от мен!